не ми е писнало. Въобще не ми се случва така, че всеки път ме питат някакви интересни неща или някакви нови въпроси, които ме провокират дори да извършвам някаква мисловна дейност. Но ми се е случвало да попадам на хора, които изобщо не знаят аз какво се занимавам или какво се случва около мен или въобще коя съм, което е малко странно, да даваш интервю на посредствени въпроси. В един момент просто ти се изтърква и не мога да кажеш нищо интересно и нищо ново. Аз съм учила и журналистика и за мен е важно как комуникираш с медиите. Сега съм на турне. Бяхме в Стара Загора и Бургас миналата седмица. Тази вечер сме в Строежа. Другата седмица сме в Шумен и Варна. Една седмица след това сме в Пловдив, Пазарджик. И стартирахме много добре. Беше пълно с хора и в Стара Загора и в Бургас. Бургас особено бяха изключително усмихнати, позитивни, чак не ни се тръгваше. Това е в общи линии в момента. Иначе записвам втория си албум, ще да кажа третия, защото имам още едно издадено нещо, което също сега промотираме. Казва се Future Suite, то е EP, което е албум с малко по-малко парчета просто. А пък третия, сериозен, в момента го записваме в Амстердам и аз в общи линии по понеделник до четвъртък съм в Амстердам, идвам си тук и тръгвам на турне. И е някаква лудница пълна, но става много готино. И миналата седмица записахме с една бей-вокалистка, която е... Аз се посрещнах на летището и питах, нали, какво става, какво се случва в момента. Тя каза, първото нещо, което ми каза, че предната вечер пяла в Royal Hall с Емили Санд. Аз абсолютно замръзнах. Тя е бей-вокалистки на Basement Jaxx. Записахме с барабаниста на Flying Lotus от Сет Джеймс. Нин си супер готина, тя казва се Ричард Спейвън. И да, въобще ли някакви готини неща и готини хора се навъртат около мен и съм изключително благодарна. Да, има много, всъщност има страшно много хора извън София, които не слушат поп-фолк, не слушат гадна музика, интересуват се от изкуство, модерни градски хора. Не знам защо България е така някакси централизирана в София. Положение, че Варна, Бургас, Стара Загора, Русе, Велико Търново, това са все градове, които Пловдив, разбира се, да не пропуснем. Има градска аудитория, която слуша соул, слуша фънк, слуша хип-хоп, слуша се други, в смисъл слуша се такава музика. Не знам защо има някаква масова заблуда, че хората извън София не слушат качествена музика. Не е така. Освен това и са страшно готини, някакси по-жадни за хубави неща. А пък дали се организира лесно, не се организира лесно със сигурност. Аз работя с един агент, Мартин Михайлов от Строежа, който мисля, това е четвърто или пето турне, което ми организира и абсолютно всичките са били успешни и затова ги правим и често. Всъщност това за последната една година ми е трето турне. И защо се получава, защото да не го правим в крайна сметка, хората имат нужда от музика. Много съм, смачкана съм. То пътуването много уморява и то не е тук в България, от Амстердам до София. Наистина в един момент, като аз последните 2 месеца имам може би 12 или 13 полета. И това постоянно, в смисъл събиране на багаж, пък минаване през летища. Не мога да си представя хората, които са постоянно на турне, как се справят, защото аз в крайна сметка, освен не е само да правя участия, когато се концентрираш и да записваш албум, организираш го и си продуцент, купуваш билети на гост-музикантите, намираш им хотел, посрещаш ги, изпращаш ги, седиш през цялото време в студиото, работиш като артист, освен това за самото нещо. Е някаква наистина невероятен стрес. И също време аз се връщам в България и тук имам ужасно много работа, която също е до голяма част организационна, пък и трябва да записвам в момента още парчета тук в София, трябва да снимам клип за 2 седмици и защо ми е някакво в един момент наистина малко имам нужда от някой ден на почивка, това няма да не се очертава поне до април до година. Аз, ако говорим в частност за София, става много раздвижена европейска столица. Мисля, съдейки по събитията, които се случват, концертите, които се случват, въобще културни, някакви всяка вид мероприятия, свързани с изкуство, мисля, че сме на доста високо ниво. От гледна точка на музиката като цяло, много се радвам, че
по-малко се отдръпна. Мисъл, вече не присъства толкова, не се набива в живота на хората и в ежедневието толкова силно. Не казвам, че е нещо, което е изчезнало, но като феномен някакси все едно хората започнаха да се усещат. Говоря за масовия потребител, което е добре. От родната сцена не се случват чак толкова много качествени неща, но има интересни проекти. И постоянно попадам на някакви нови банди, които правят много готина музика и се радвам. Разбира се, това е стимул. Те отиват към Азия за сега. В смисъл, по предварителни преговори преговарям с един японски лейбъл, казва се P-Vine Records, за издаване на албума. И ако това се случи, говорим за един много мащабен пазар, който музиката там е на най-високо ниво в целия свят. Ще в Азия, и ако успеем да го издадем и да стане, нали, да стане успешен албум и да започнем да свириме и да правим турне в Азия, мисля, че това е мечтата на всеки музикант. Може своята собствена авторска музика да пътува и да я представя пред нова публика. Надявам се скоро да направим и европейско турне. Има някакъв интерес. Последното ми EP имаше много готини ревюта от блогове за сол музики, то от едни от най-големите. И всичките бяха изключително изненадани, че такъв стил музика идва, нали, по готин начин от държава в Източна Европа, което на тях им беше много странно. Повечето точно това пишеха, че не могат да повярват, че точно в България, тази малка държава някъде в Източна Европа, но има интерес. Това по някакъв начин го прави интересно и интерактивно за феновете на този стил музика. Стилово бих казала, че си запазва, нали, сол звучането, обаче го правим доста по-съвременно. Има в новия ми албум ще има едно парче, което е фьючеринг с Stamina MC. Той също от Англия. Drum and Bass. И гледам да вкарам някакви по-модерни звучения. Искаме да запазим музиката акустично обаче. Това е, може би, на първо място, защото в крайна сметка аз съм човек, който имам лайв банда вече от 5 години, свирим заедно. И за мен е много важно и тези хора, с които работят, да си останат същите. Да си онлайн като музикант и като човек, който се занимава с изкуство, в момента може би е на първо място по важност. Може би е по-важно дори от това да правиш музика. Това ти е директната връзка с потребителите и това ти е по някакъв начин едно постоянно ангажиране на хората, които ще дойдат на твой концерт или ще си купат твоя музика. Бих казала, че нещата се получават доста добре в всяка вид социални мрежи. Съм достатъчно активна и успявам да комуникирам добре с хората, които се интересуват от моята музика. Това наистина... Бях и на една конференция, която се обсъждаха точно някакъв вид стратегии за музикална реализация и онлайн присъствието беше, може би, на първо място. И се радвам, че горе-долу се получава при мен. Статистиките поне са добри. Аз постоянно гледам да слушам какво излиза. Адски много ми хареса една мацка Джеси Уер. Много интересен стил, готини неща. То винаги от острова винаги от хубави неща. Мисля, там рядко се случва да има някакъв застой или да не се случва нищо. Лондон е някакъв център на музиката, ще е в световен мащаб. Робърт Гласпър издаде албум преди една година, който за мен е велик. Много участват Ерика като Music Soul Child, велики музиканти и е нещо, което все още си пускам на репит, чат-пат. Иначе има и други релизи, не само в soul, фънк музика. Гледам да следя какво се случва в електронната сцена, фен съм, drum and bass, чат-пат и на дъбстеп. Не мога да кажа, че това е любимата ми музика, но следа. Има много договор. Реалити форматите в България са един вид експлоатация на талант, което е нещо, което аз не приемам. Като човек, който съм участвал дори за кратко на такъв формат и който познавам почти всички, които са участвали, печелили, голяма част от тях в момента, нали, от по-старите формати са точно на същото място, което бяха преди да започнат. Това е една машина, която те взима и ти си полезен само тези 2 или 3 месеца, докато тече този формат. След това абсолютно никой не му пука за теб. И ти, ако сам нямаш идеи, креативност и начин да се презентираш и въобще сам да си свършиш работата, нищо няма да стане.